Приемните на дирекция социално подпомагане в Бургас от 7 вече са 5. Броят на служителите в агенцията обаче е запазен, твърдят местните ръководители и обясняват опашките очакащи пред гишетата хора така. Съкращение в службата няма, просто в момента тече кампания по прием на молби декларации за целева помощ за отопление, както и на прием на молби декларации за първокласниците по член 10А от ЗСПД. Носят се бележки за учебна заетост. За най-големия комплекс в Бургас, Меден родник, който наброява над 100 000 души, документи се приемат от двама служители в една приемна. А в комплекс Лавейков подразделение изобщо вече няма. Приемната се намира в комплекс Изгрев и сега трябва да обслужва и кварталите Ветрен и Сарафово. Самото сливане е в интерес на гражданите. Приемните работят по двама, а до сега приемните са работеше по един. От агенцията допълват, че сред причините за промените е лошата материална база на закритите приемни. Гражданите обаче се оплакват, че придвижването до друг комплекс за подаване на документи им причинява сериозни трудности. Сигурно един час съм вече, не знам отколко, но около един час съм тук, което е... Аз в момента съм да се водя на работа. Съпруга ми, аз смея да гледа детето, защото иначе ще ждае много трудно. Обещанието на агенцията е, че от началото на следващата година бургазли ще могат да подават документи и във всеки един клон, независимо от района, в който живеят. Но докато това стане, ще трябва да се въоръжат с още малко търпение.